Здравейте, на 1 декември започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание на предаването в първата част ще ни гостува кмета на Стара Загора Живко Тодоров, а във втората част Силвия Колева, за да ни разкаже за училищното радио, което създаде в средно училище Христос Мирнески. Радио Междучасие стана на 2 години. Повече за него ще научите след 9:30. Сега поглед към разговора ни, който предстои с господин Живко Тодоров. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Тодоров, има ли някакво развитие? Започвам веднага с проверката, защото то е последното събитие, което Ами така да, ни... започнахме бурно седмицата. Бурно, доста бурно Точно така. започнахме, да. Ами, вижте, първо, няма Говорим за нищо лошо проверката в на това. КПКОНПИ, да. Да, няма нищо лошо в това. Органите да проверяват общината и въобще всички администрации в страната. Смятам, че това от тази гледна точка е нормално. Ние съдействаме напълно, ще предоставим всички документи по процедурите. Разбира се, искам да откроя два момента. Да, нормално е да се проверява, да, хубаво е, да, правилно е да се информира обществеността, но считам, че трябва някакси да не се прави точно по този начин, защото първо ние сме тук. Никъде не сме избягали и никой от служителите на общината няма намерение да не съдейства на тези органи. Затова смятам, че е излишно първо да пристигат няколко автомобила с полицейски лампи на паркинга на общината, да нахлуят вътре 10 служители и съответно да започват да разпитват служителите на общината. Считам, че това може да се случва и по по-нормален начин. Ние винаги сме съдействали, когато е било необходимо, на различни органи и бихме предоставили пълната информация. Така че това е абсолютно ненужно. И друго смятам, че когато, нали, се правят изявленията, трябва да бъдат направени внимателно и след евентуално направена проверка, а не предварително да се хвърлят различни обвинения и после да трябва ние да се оправдаваме. Ето, например, ще ви дам един съвсем ясен и точен пример. В случая тази процедура е организирана изцяло от Дружеството автобусни и тролейбусни превози. А в прессъобщението излиза, че нали се прави проверка на общината, че така Има се... съмнение за висши публични фигури в Точно така, в общинското смисъл, ръководство, че... цитирам прессъобщението, А в да. случая дори, например, нито един мой подпис не стои нито под самата процедура, нито под договора, въобще по никакъв начин. И аз дори когато беседвахме, да го кажем, с служителите, им обясних, че аз не познавам въобще в подробности тази процедура, защото тя не е минавала през мен и през общината. Тя е направена от Дружеството тролейбусни и автобусни превози. Съответно, ние само сме подпомагали с експертиза в цялата тази процедура, така че за мен е излишно да се правят Какво така казвате, че имаше доза подобни. показност, която не Ами да, приемате? вижте, и миналата година си спомняте, че хората реагираха на подобни Да. така нахлувания и съответно показности. И считам, че органите трябва да работят по-тихо и евентуално след... Да, ако има нарушение, нека да бъде установено и да бъде показано. Няма нищо проблемно в това. И не е в това всичко, което искам да кажа. Нито съзирам някакъв политически контекст в това. Но просто някакси ми се струва прекалено това, особено за едни обикновени общински служители, които в случая трябва да дадат сведения по всичко, което се е случило. Смятам, че не е необходимо чак по този Да. начин. Тук не става въпрос за някакви престъпници, за някакви въоръжения, тежко организирани и така нататък, за да се налага да има такова струпване на сили, така да се каже. Казвате, беседвахме в кавички. Какво значи това? Какво Ами, беше тона? Как беше? в смисъл, че служителите пристигат абсолютно изненадващо в общината на обед. И Нямаше телефонно предупреждение, не? не. И започват да викат всеки, който, включително на мен ми се обади секретарката, понеже аз в този момент бях на среща в София и ми казва, трябва незабавно да искат незабавно да се видят с вас. Аз им казвам, то не е по този начин, не би трябвало да се работи. Най-малкото трябва да си оговорим предварително някакъв час, защото всеки има работа в своето ежедневие. Върнахте се от София ли? Да, върнах Спешно. се от София веднага, за да мога
да видя какво се случва. И така, просто ми се струва, че може и по-цивилизовано да става всичко това. Колко време продължи проверката? Ми около 6 часа. Това ли е от тук нататък? Ще има ли още или не? Казаха, че ще се свържат, ако са необходими допълнителни документи. Ние ще ги изпратим, разбира се, каквото искат. Няма, тоест нямате съдействам. Друго развитие по тази тема? Не, от не. Така бурното не, начало на седмицата? Но искам да ви кажа, че в тази специална процедура, защото тя е с особено голям обществен интерес, с голяма сума, която е нали, като обществена поръчка обявена, и ние сме включили вътре и общински съветници от всички политически групи. Да. Включително и те бяха викани за подобни беседи, за да обяснят как точно е работила комисията. Как да ви кажа, аз мисля, че специално за тези неща, както и за сметосъбирането, която процедура ми наскоро, ние сме искали да има максимална прозрачност и публичност на тези процедури, защото те са особено тежки, с особен, както казах, и обществен интерес, да, особен икономически интерес. За много пари. Да, и винаги, когато има икономически интерес, съответно има обжалвания. Тази процедура, за която тази ни разпитват, да. Тя е обжалвана в КЗК, във ВАС. Тя е за доставката на електроавтобусите. Точно така. И тя е минала през обжалване, съда се е произнесъл в наша полза. Така че аз не виждам някакви проблеми. Затова казвам, че е излишно да се правят определени неща. Вие обаче този път много бързо реагирахте и направихте пресконференция още същия ден. Да, направих пресконференция, защото считам, че хората, може би, нямаше да искам да давам някаква особена публична информация, ако не беше излезнало такова съобщение, да. Което да... Тогава, когато има вече от една институция информация, ще бъде нелепо да абсолютно да се и ние мучи. Трябва да кажем какво се случва реално, защото аз нито имам сигнал в администрацията. Разбрахте ли има ли наистина такъв сигнал в КПКОМПИ? Не. Защото някой пък, може би, така по-скептично настроени хора към вашето управление казаха, че това е симулация на проверка. Няма как да е симулация, защото... С цел да се заличат някакви... Казвам, какви са версиите в публичното пространство. Първо, всяка институция може да влезе да провери тези процедури. Още повече, какво да заличаваме, когато ние сме включили вече съветници от всички политически групи в общинския съвет. Да, това е силен аргумент, да. Те познават цялата процедура, имат достъп до нея. Тя е качена на сайта на абсолютно всичко. Ако някой счита, че има някакви нарушения, нека да ги посочи къде точно. За разлика обаче от вашия колега кмета на Варна, вие не виждате политически момент в тази проверка? Не. Не смятам, защото, че... Защото направи се тази асоциация, че във Варна също подобна проверка беше. В България има ли някой, възмовена? Който да е бил проверяван и да не каже, че това е политическа атака срещу него. Затова и на пресконференцията казах. Да. Аз няма да кажа подобно нещо, защото това винаги ми е изглеждало смешно отстрани. Всеки, който го проверяват, казва, това е атака срещу мен. Аз не съм и няма да кажа, че това е атака срещу мен. Напротив, ние нямаме проблем с това да ни проверяват и насърчаваме това. Нека да проверяват повече институциите, да има по-голяма прозрачност. Но нека да не се прави по този начин, едва ли не, че нали, предварително някой се набеждава и се подхожда по определен начин. Така че, а и как да е някаква фалшива проверка, когато те предварително влизат с съобщението, че едва ли не се разследва корупция. Ама коя е точно корупцията, която се разследва? Така и не се разбра да. В това. Още повече, както казах, тази процедура е направена от общинско дружество. От да. Управителя, от служителите, които са там, от външни експерти. В комисията има общински съветници, юристи и така нататък. Това са горе-долу една комисия около 20 на човек. Това какво означава? Че 20 да. Човека, които са участвали в комисията, са корумпирани или някой им е повлиял. Нали, това ще стане достояние рано или късно, ако има такова. Ако един човек, например, може да определи, да, би могло да се скрие нещо. 20 нямате души. Притеснения, заявихте го още в понеделник вечерта. Не, никакви да. Притеснения. Нямам още повече. Първата процедура, която проверявате, е направена преди 8 години. Добре. И всъщност тази процедура е минала всякакви проверки на управляващ орган, на абсолютно всички институции. Добре, обаче това е повод пак да говорим за начина, по който се разплащането, въобще всичко около европроектите. Ами вижте, аз нямам нищо против държавата, нека да направи един стандарт, по който и да има стандартни обществени поръчки за строителство, да. За доставки, за всичко. Нека да ги направят, за да може ние да ги обявяваме такива, каквито са стандартни.
А в случая едновременно те казват, ето го закона за обществените поръчки, спазвайте го. Сега обаче ще ви проверяваме. Обаче ако го спазвате, да. Пък после ще видим пък дали по някакъв начин вие не сте нарушили нещо си. Ама няма смисъл от всички тези упражнения тогава. Как нека върви... да дадат стандартни процедури, по да. Които да се работи. Ние нямаме нищо против. За нас е важно да се случват нещата в съответната община и така да има добри неща за хората. Още повече аз казах и за първите автобуси, които достави дружеството. От едната страна са Соларис, от другата страна има ли по-добро, което е можело да бъде доставено на по-добра цена, с по-добри характеристики? Няма. Сега в случая са класирани трите най-големи компании европейски. Има отстранени китайски компании, не компании всъщност, доставчици, които предлагат китайски електрически автобуси, които не отговарят на критериите, които сме поставили в самата процедура. Да. Но трите големи европейски компании са класирани. Това са Иризар, която е спечелила всъщност, а другата е ГБМХ, всеки може да провери в интернет кои са те, и Соларис. Това са трите компании, които са допуснати до крайното класиране и са класирани според най-добра цена. Не е класиран по друг принцип, а който дава най-добра цена на съответния електрически автобус. И за това нямам абсолютно никакви притеснения относно да. Това. Ако някой беше отстранил големите европейски компании, тогава всеки може да се зададе въпрос, защо са отстранени пък, нали, те не отговарят на условията, но няма такъв да. Казус. Аз затова ви питах като цяло за европроектите. Имате ли притеснения по отношение на разплащането, на хода на изпълнението? Сега конкретно вижте, да ви питам за Аязмо, за скейтпарк, за зоопарк, нали, там. В хода на изпълнение на всеки европроект има грешки, които се допускат. Безспорно е така. Защото работят все пак живи хора в целия този процес и те допускат грешки. Много често се налага да пуснем процедура, да я прекратим, както с театъра в момента. Да. Защото имаше допусната много съществена грешка в самата процедура. Там прекратена ли е процедура? Прекратихме я, да. Защо? Имаше допусната грешка. Едно от изискванията, които са поставени, реално не може да отговори никой на тези на тази, изисквания. Да. И той няма как да се яви всъщност, който и да било. А кой ги така, прави тези задания? Заданията се правят от специалистите в общината, но понякога и те се престарават в желанието си да има сериозни изпълнители, защото като се поставят определени изисквания, например за обороти, за специалисти, които да има, нали, то хем от една страна... Оказва се, че няма такава фирма, която да изпълни всичките неща, ли? Да. И сега какво? Наново? Сега наново се пуска процедура, така че се допускат грешки. Никога не съм казвал, че сме безгрешни. В същото време сме получавали корекции, разбира се, по определени проекти. Сколко забавя това изпълнението на започването? Това забавя с 2-3 месеца, докато се върне обратно и да се стартира наново. Конкретно за зоопарка и за скейтпарка, понеже там има сериозно забавяне, вече месеци наред, фирмите ще бъдат глобени. Сега те се оправдават, разбира се, с определени обстоятелства, че животните трябва да се местят от една клетка в друга, че трябва да изчакват, нали, да бъдат опоени, да има период на адаптация. Нали, разбирам ги от тази гледна точка, че е по-тежка организацията, когато става въпрос за зоопарк. Но въпреки това, те са подписали договор, те трябва да го изпълнят и след като са го нарушили, ще бъдат санкционирани. В септември месец го казаха, даже бяхме на пресконференцията, когато представителя на фирмата беше убеден, определен, че октомври ще открият. Да, и съответно не го направиха, да, защото се казахте бавят все още. Казахте една сума, която повече ще бъде на сумата, ден. Да, защото ето на ден върви, да, нали, точно така. Сумата, да. Сега календара цъка. Да, стига точно да не се оправдаят с някакви метеорологични условия, не знам. Не, няма такова оправдание, аз не виждам към момента условия за това. Минусови температури не е имало към момента, така че нито пък е валяло скоро, аз не съм видял да... Повод да има... обаче да ви атакувате това забавене. Да, така е, но вижте, това е, всеки кмет работи с фирмите, с които ги има и работят на пазара в България. Ние сме работили с Трей, с Водстрой, да не им правим на всички реклама в вашия ефир, разбира се, с SBS, нали, местни, старозагорски, външни, всякакви фирми. И всеки един от тях е допускал грешки и се е забавил или е
правил нещо. Така, нещо че ние подобно сме ли се случва с скейт парка? Вижте, по заплащане на общината в център ги губихме с над 600 000 лева. Дори никой не вярваше, че ние ще го направим това. Това е 10% от стойността на целия проект. Ги губихме тогава. По същия начин ще подходим и сега. Пак ще ги губим, но въпреки това недоволството у хората остава, защото те искат да ползват колкото се може по-бързо съответните обекти. И ги разбираме, но няма как да ги, да ги принудим по друг начин, с принуда или на сила нещо да направим. Ние си следваме договора и им казваме, от днес ви тече санкцията, така че колкото повече се забавите, толкова по-зле за вас. Ще получите по-малко пари. Добре, да погледнем към формирането на новия бюджет. Може би е още рано да... Да, рано е, защото трябва да се приеме държавния бюджет, трябва да стане ясно всичко като параметри. Така че най-вероятно ние ще приемем следващата година и по-късно бюджета, защото тази година виждате, че има... Заради политическата забавяне, ситуация. Точно така. Да. Ами тепърва ще има парламент. Между другото, аз, както и обявих вече в едно интервю миналата седмица, ще поканя всички ще депутати от, да, от област Стара Загора. Целта на тази среща ще бъде не да се заобичаме едва ли не и да заработим заедно, нали, както се казва, за благото на всички в случая, е да си поставим общи задачи, които да вършим като представители на съответните институции. Какви задачи ще предложите вие? Ами, това са задачи, които са важни за града. Например, от години се говори, знаете, за разширението на подхода към Стара Загора. Да, не се изпълни от предишните правителства и това трябва да се каже, да се признае. Може да е направено много друго, но това не е направено и трябва да се задвижи от това правителство, което в момента го има. Ако може да се направи при Калояновец, в момента разговаряме с хората, които работят по плана ни за следващия програмен период. Там и архитект Диков от София така ни даде различни насоки. Например, при Калояновец има възможност да се направи свързване с магистралата, оттам да се направи обход на Християново и съответно да се вържи с втори подход града, за да може да се разтоваря от към трафик, да няма в момента реално входа на Стара Загора е от магистралата е един. Смисъл удобния вход. Така че целият трафик минава оттам през южната част на града и създава конкретни предпоставки за задръствания, за проблеми, натоварване в тази посока, повече замърсяване. А ако се разпредели трафика от повече посоки и при Калояновец се направи тази връзка, няма да има такова натоварване, каквото... Да. Тази тема е толкова да, стара. Така че, ами да, не се направи до сега. Да, факт. Да, да се надяваме, че следващото правителство... Човек винаги трябва да подхожда с надежда, с положително отношение. Аз съм против и съм го казвал винаги предварителното, така политическо противопоставяне. Само защото са други, ние да казваме, ние сме против. Напротив, трябва да кога дадем ще ги поканите? Доверие и да изчакаме да видим какво ще направят. Ами, мисля, че тази седмица в петък се събира парламента. Да, тогава е за първо. Следващата седмица, мисля, че можем да направим една среща, понеделник или вторник. Ще се чуем с всички депутати и ако е удобно за тях в тези дни, понеделник или вторник, или пък който и да е друг ден. Ние ще направим такава среща, защото считам, че за гражданите на Стара Загора е по-важно какво ще свърши властта и управлението, без значение на местно национално ниво, отколкото така какво ще си кажат помежду си. Следихте ли преговорите за коалиционно управление? Ами, не ми е останало толкова време, но горе-долу чета в пресата какво се случва. Вашата тема беше ли засегната по някакъв начин за местното самоуправление? За местното самоуправление това, което се чува е, че... И за децентрализацията, така, децентрализацията ще продължи през следващите години и евентуално част от данъците биха могли да бъдат пренасочени към общините, като, например, корпоративен данък и други данъци, които в момента влизат в националния бюджет. Така че, ако това се случи, ще бъде хубаво, защото само ще даде повече независимост на общините. Аз съм го казал на всички, казвал съм го на Борисов, когато беше премиер, казвал съм го на президенти, всички, ако щете ще го кажа и на сегашните управляващи.
В момента кметовете в България са поставени в такова положение, че те са изцяло зависими от националния бюджет и от управляващите, които са към момента. И по този начин те са поставени винаги в едно неизгодно положение на хора, които трябва едва ли не да се молят да получат някакво финансиране за своите градове и да направят повече за своите съграждани. Как гледате на представителите на Продължаваме промяната? Начина, по който се провеждат преговорите, какво правителство очаквате? Като всеки българин се надявам, че ще има добро правителство. Така трябва да подхождаме. Надявам се, че ще направят добри неща. Пожелавам успех, разбира се, и ще гледаме през следващите месеци реално какво ще се случи. Защото едно е първоначално, което нали, се декларира, да видим дали ще може да се изпълни и дали ще стане. Така че за сега всеки трябва да даде, както се казва, 100 дни за работа и после вече да правим анализ и съответно да видим дали реално ще има някакви успехи. Защото българите са много лъгани през тези 30 години и са се разочаровали много пъти. В момента през тази година се събра енергия, която мина от една посока в друга. Виждате, че ИТН отначало спечели доверието на хората, после ги разочарова и това доверие се прехвърли към Продължаваме промяната в момента, така че ще видим дали ще успеят да оправдаят доверието. Между другото, хората, които са гласували именно за ИТА на първия път и сега за Продължаваме промяната, това са хора, които са изключително критични по принцип и които много трудно може човек да задържи като доверие. Така че определено ще им бъде трудно. Да не говорим, че ситуацията в света, в държавата също е доста трудна с COVID, с инфлацията, която в момента върви и всичко останало. Така че да се надяваме, че така най-малкото ще има добър диалог, защото считам, че с противопоставяне нещата ще забуксуват още повече в страната. Не съм ви питала, не сме се виждали след изборите за вашето обяснение за загубата на ГЕРБ. Вижте, аз считам, че след 12 години в управлението ГЕРБ по някакъв начин е настъпила умора в хората, съответно и в самата партия като управление, защото когато управлява много дълго една партия, тя започва да получава и съответните изкривявания. Така че няма нищо лошо в това да една партия да остане в опозиция, да поправи грешките си, да ги анализира и след това да се върне и да поиска доверието на хората вече с съответните направени изводи, анализи и с, разбира се, нови хора, които да дадат свежа енергия на тази партия. Така че имаше една това теза е моят анализ. На нашия съгражданин Първан Симеонов, който казва ГЕРБ е местна власт плюс европроекти. И не, това е много много крайно ли ви се вижда? Много анализи сме че много са важни местните избори за Борисов и че там ще бъде решена съдбата му на следващите местни избори. Те не са важни за Борисов или за ГЕРБ или за който. Те са важни най-вече за хората, за да се изберат най-добрите управленци. Ако, и да не говорим пък, че местната власт е нещо много по-различно, защото хората си избират мажоритарна фигура, която да ги управлява и която да може да ги води към по-добро. Така че в случая считам, че по-скоро кметските избори са мажоритарни избори, хората гласуват за личности, за тези, които умеят да ги представляват добре. Оттам нататък да гледаме партийно, аз считам, че живота като цяло е колело и той се върти. Днес си на върха, утре си долу, после пак се връщаш и това са съвсем нормални процеси. Като започнат в България да рисуват едни Птични. Точно така. Картини. Някак си изглежда прекалено тенденциозно. Ние сме царе на драмата. Ами да, каква драма има в това една партия, когато управлява дълго. Вие по този начин гледате. Ами разбира се, по-философски трябва да се гледат нещата. Живота продължава, да. Точно така. Днес сме добре утрени. Да, ако си загубил днес доверието на хората, трябва да си направиш анализ защо си го загубил. Съответно да предприемеш необходимите мерки, после да поискаш отново доверието вече, като си поправил това, което си сгрешил.
Така че така го разбирам аз живота. Няма безгрешни хора, разберете. Няма да намерим перфектни хора, светци, които да заемат всички постове, да. Защото в България има нужда от хиляди управленци. Това са кметове, заместник-кметове, областни управители, министерства, агенции. Понеже вие заявихте, че няма да се кандидатирате за трети път. Да, точно така. За трети мандат. Затова, аз съм го казал, защото считам, че един кмет вече, когато се задържи прекалено дълго, първо на него му става безинтересно. Второ, нали, прекаленото стоене на едно място, считам, че винаги трябва да има промяна, да има свежест, да има раздвижване. Прави ли ви това по-спокоен в действията ви сега, когато знаете, че няма нужда от популизъм и от така, трупане на дивиденти? Категорично да. Категорично да. Аз правя това, което е добро в момента за града. Без оглед на следващи някакви дивиденти. Точно така, не търся никакви политически дивиденти. И то се вижда, че реално, нали, нито се правят някакви политически акции, нито правим откриване предизборно на обекти и така нататък. Нали, гледам, нещо, което че се не сте от остриятата на партията, които така говорят с един определен тон, никога с един определена доза агресия. Да, аз никога не съм бил, не мога да се впиша не в такава обстановка, така е. Защото моя стил и виждане за живота са коренно различни от това, което в момента се вижда в политиката. Колкото и аз съм оплюван много пъти в така от различни политически групи и така нататък, или пък по някакъв начин някой не ме харесва, но аз никога не съм отвръщал със същото, защото знам какво е политиката и знам какво е да носиш отговорност. И когато човек трябва да носи отговорност, той по-скоро трябва да търси как да работи в тези трудни времена и как да решава проблемите. А сега това, което виждаме, е една груба политическа конфронтация и не, че искам да кажа нещо лошо, но не считам, че сега нещата ще отидат на добре. Просто в този груб политически тон, това грубо противопоставяне... В общ план ли го казвате? Национална посока? Това грубо политическо противопоставяне ще доведе само до какво? До повече настроения сред обществото. Ние без това се разделихме доста в обществото. Кои реформи могат да се направят сега? Кои важни реформи за държавата? 264 общини трябва ли да има в България? Очевидно, че трябва да бъдат по-малко. Общини като, айде да не казвам някои околни около нас, да не ми се разсърдят кметовете, не имам нищо против тях, но може ли примерно с 2-3 хиляди души население да е община? Да. То няма административен капацитет. Тоест, вие сте за подобен тип реформа? Да. Представете си такава реформа. Здравна реформа. Каквато и да е реформа да се предприеме. Само, че за тези реформи се иска един голям обществен и политически консенсус. Да. Така, виждате ли го? Не. Няма го. Така, в момента, в който тръгне някой да прави такава реформа, която би била хубава за държавата, но трудно, защото ще навлече много негативи и протести. И когато няма диалог в политическото пространство и всеки се противопоставя на другия. Аз затова казвам, че сегашните партии, които взеха и те управлението, и те не са достатъчно мъдри и дорасли за това, което трябва да се прави. И кой защото, тогава? Защото, окей, добре, нахъсан си, нов, с енергия, искаш да направиш нещо. Обаче и ГЕРБ беше така преди 10 години. И тогава се тръгнаха да се правят различни реформи. Примерно в здравна и така нататък. Помните ли тогава протести на болници, директори и така нататък? Ами когато нямаш консенсус и не си се разбрал с всички партии, че това е за доброто на България и трябва да се направи, утре тези хора, които са, например, засегнати от това, било здравни заведения, било общини, ще скочат на протести, политически те ще бъдат подкрепени от опозицията, която в случая в момента обществото е много разделено и край реформите ще приключат. Така че... Не звучи добре, господин Тодоров. Ами въпрос на зрялост в политическия елит, няма такава зрялост. В момента всички злорадстват по някакъв начин. Един казва, радвам се, че паднаха, тези ги махнахме. Да, смисъл, ние сме винаги обединявани общия враг. Обаче, когато трябва да свършим нещо положително, тогава нещата започват да куцат. И затова човек трябва да мисли винаги една идея напред. Бог да го прости, Евгений Желев като кмет беше много различен като човек и ако си спомняте, при него, когато минаваха изборите, той тръгваше да обединява
по всякакъв начин хората и да търси, нали, как да работи с повече хора. Същото съм се опитвал и аз да правя в общинския съвет. Аз не крия, той ми е бил като еталон за това как трябва да се работи. И затова съм тръгвал да търся консенсус, знаете, и с Дамян Георгиев, който беше кандидат за кмет, и с доктор Евгений Желев си правихме редовни срещи тогава. С хора от така различни политически нюанси. Защото когато хората се срещат, обсъждат нещата и се казват това добро ли е, не е ли, нали това ражда диалог и може да построи нещо хубаво. Когато само се гледат отстрани, между тях има недоверие и се подхвърлят различни неща и реално нищо не вършат, само хората страдат. Вие говорите за държавническо мислене, което много ни липсва в България. Ами да, България кога е била най-силна? Когато е имала държавници. Воювала или когато е... Когато е имала държавници и много ярки личности. Затова е била на три морета, когато само е на финала добра да ви дипломация питам, и политика. Виждате ли някаква промяна в съотношението в Общинския съвет? Ще ви бъде ли трудно да работите сега след изборите? Имам честа и удоволствието, мога да кажа, да работя с интелигентни хора в Общинския съвет. За това искам да им благодаря. Да, има политическо противопоставяне, има различия, има неща, които ни карат понякога да спорим, но никога не е имало това нещо, което в парламента в момента го има като настроение и един отвратителен така политически живот. Мисля, че още от... Народен съюз направиха един завой. Вижте, от всеки си има политика. Да. Всеки си има политика. Приемате нищо това нормално? Това. Абсолютно. Всеки има право да... още от следващата седмица ще видите в парламента какви декларации ще започнат, какво противопоставяне. Аз мисля, че това, което видяхме лятото, беше най-лошото, което се случи. Не знам, по-лошо от това предвиждате ли? Смятам, че няма да бъде по-различно този парламент. Така ли да завършим? Виждам, че... Така го виждам аз, защото грубото противопоставяне все още не е преминало. Трябва да намерят сили да преодолеят егото си политиците и да разберат, че Ма това са същите влизат, политици, как че ние те не влизат, по-различно вижте, те не от тях. Влизат да. С, така, в лично качество в политиката. Когато аз като кмет, моята работа е критикувана и знаете колко атаки имало към мен и така нататък, аз никога не съм приемал това лично и да тръгвам да разчиствам сметки с някакви политически опоненти. Това, политиката е професия. Тя е една... така да се каже сфера, в която трябва да се научиш да приемаш това като професионален начин на работа, включително критиката, включително оплюването е част от това, защото просто хората така са свикнали. Ние не сме като държавите, които са надраснали много неща и да имаме нормален политически диалог. Така че не трябва никога човек да поставя егото си на първо място и да счита, че с него започва и свършва всичко. И едва ли не, ако го няма него, света ще свърши. Така ли виждате бъдещето си в политиката? Бъдещето в политиката аз не съм влязал с някаква така ясна и конкретна цел да бъда на определен пост в политиката. По принцип влезнах 2006 година, защото бях изключително недоволен, както и сега много млади хора, например, изразиха своето недоволство, това, което се случва в страната. И съм се опитвал винаги с своите качества и с участието си да променям средата, в която живея. Да, считам, че съм успял до определена степен да променя поне околната среда в града, в който живеем. И смятам, че времето ще покаже най-вече кой какво е свършил и оценките ще се дават в бъдеще. Сега, когато човек управлява, на един откаже строително разрешение, на друг да сложи обект някъде, на трети пък нещо друго, сърдите, че не му се оправя неговата улица или междублоково пространство, няма как всички да бъдат доволни и съм наясно с това.
Добре. Няма пари за всичко, ако имаше достатъчно пари в общината, но това е поради това, че сме бедна държава и хората като цяло нямат достатъчно пари, за да живеят нормално и оттам и съответно да плащат данъци, каквито има в Западна Европа. Така че това са обективните обстоятелства. На финала, по отношение на данъците, ще има ли промяна някаква? Не. Не. Единствено за такса смет се гласува за физическите лица, за техните, да, тези, да, които правят търговски обекти. Да, сесия, да. Но това е по-скоро приравняване на едните към не другите. Не промяна в данъчната политика. Да. Да. Добре, така да завършим нещо на финала. Ще присъствате ли на коледната елхана за Пълга? Ще присъствам, разбира се. В петък след обед ще направим с посланичката на Русия. Между другото, тъй като винаги има някакви... Когато дойде посланник и се започва... Сега ще ви захапя. Защо идва Русия посланник? Да. Ами лятото дойде американския посланник. Спомнете си, че направихме един прекрасен концерт на военния дух в оркестър. Да, да, оркестър на щатите. И си направихме много добър разговор с нейно превъзходителство, госпожа Хиро Мустафа. Така че един кмет трябва да се среща с всички посланици, както и с всички представители на политически сили. Това трябва да го разберат хората, а не винаги да търсят някаква конспирация. Вие представяте ли си, аз като кмет да откажа да приема посланичката на Русия? Това ще добре, е дипломатически скандал. Абсолютно. Да. И не само това, е неуважение към историята. Ние имаме общи паметници, имаме... Ние сме воювали заедно с Русия за свободата на българската държава. Така че, разберете хора, не може да бъдем винаги противопоставени. Напротив, трябва да се срещаме с всички, да търсим най-доброто за България, за града си и така. Така че, пожелавам на хората да не гледат толкова политиката и да не се противопоставят, да гледат така повече положително, най-важното да са живи и здрави и предстоят светли празници през следващия месец, така че трябва да бъдем по-усмихнати. И въпреки COVID ситуацията, да си останем... Да има оптимизъм, разбира се. Да, и да бъдем някакви така... Вируси, болести, е имало винаги. Човечни към други, да. Е имало винаги, трябва да го приемаме като нещо, което така ще мине и тази трудност, така че повече оптимизъм за хората. Благодаря ви много за участието. Благодаря. Успешен ден ви желая и весели празници, ако не се видим. Светли да. Ще се видим, със сигурност. Да, добре. Благодаря. Всичко рекламите добре. Сега, след което очакваме Силвия Колева да ни разкаже за новото ученическо радио, което празнува тази година, две години.